Готов ли си да се страхуваш? Ще ни последваш ли в нашия мистичен свят? Ние ще бъдем твоята светлина в ужасяващия мрак. Ние сме разказвачите на безстрашни приказки. Има дни, в които търсим себе си. Много факти искаме да променим. Докато подреждаше купищата прашни книги, антикваря намери зад тях малка мраморна кутийка. Отвори я и видя ключето в нея. Търсим другия, но няма и следа. И намираме се само в любовта. Момчил беше потънал в мислите си и вървеше по тротуара, разминавайки се с хората, които сякаш не забелязваше. И сведнъж рязко спря пред леко открехнатата врата на малко магазинче. На нея имаше странна табелка с надпис: "Влезте само ако имате причина." Тези дни зад затворени врати, нужно е да знаем, че не сме сами. Влезе и се огледа. Вътре беше съвсем тясно и рафтовете бяха отрупани с стари книги, по стените бяха наредени картини, а между книгите някакви странни предмети. Усещаше се мирис на отдавна отминали съдби и животи. Момчил дори не осъзнаваше, че е сам в помещението. Промуши се в тясното коридорче между рафтовете и посегна към една книга. Момент! Секунда! Идвам. Добър ден, господине. Добър ден. С какво мога да помогна? Нищо, само разглеждам, благодаря. Не обърнахте ли внимание за написаното на вратата? Все пак причина трябва да има да сте тук. Причината е да разгледам, не може ли, нали? Е магазин. Имам една молба. Да бъдете внимателен към подредбата, колкото и неподредено да изглежда. Моля ви всяко нещо да се връща на място, откъдето е взето, и внимавайте с обемите. Тесничко е тук и... Ще поразгледам от другата страна, ако е удобно. Проклетие, и седи си. Къде са запиля, бе? Не съм ти виждал очичките. А, да. Едно и също. Нещо има ли за мен? Няма. Няма е лоша дума. Добре, де. Добре. Отбий се, поне да се видим тия дни. Хубаво. До скоро. Извинете, какво е това ключе? Ключе. Като ключе. Продава ли се? Не. Няма цена, не се продава. За мен е по-особена вещ. Има си история. Какво толкова му е особеното пък на това ключе? Става дума за мой приятел Робърт Кюсък. Той живее в Лондон и се случи да му гостувам преди около 2 години. Той ми разказа историята на това ключе и ме помоли да го взема със себе си. Не искаше да го изхвърля, но не искаше и да го задържи. Заради спомени, заради събития някакви. То е било притежание на племенника му, доктор Джеймс Кюсък. Младежа умира при пожар в психиатричната клиника, където е работил. Но странното
цялата история остава защо същата нощ, нощта на пожара е бил на работа, на работното си място, т.е. И нали е работил в същата болница? Да, но бил в отпуск по същото време. Грижал се за болната си съпруга. Като научил за пожара, чичо му няколко пъти се опитал да се свържи по телефона, настоявайки, но не успял да го открие така или иначе. Потърсил го веднага в старата къща в покрайнините, където Джеймс се бил принесъл след смъртта на съпругата си, но там било заключено. Почукал настоятелно, повторил по трети без отговор. Отвътре, според Роби, обаче се чували странни шумове. И защо не е направил все пак някакъв опит да влезе? Ами, явно се е оплашил. Тъмно било вече и по негови думи забелязал силует зад стъклото на прозореца. Значи, може би племенника му все пак е бил в къщата. Роби не бил сигурен какво точно е видял. Затова отишъл в полицията и съобщил, че нещо се случва, нещо с племенника му. Заявил, че Джеймс е работил в изгорялата преди 3 дни болница. Полицаите му показали ключ. Също това ключе, което видя преди малко. Открили го в ръката на единственото неразпознато тяло. Роби веднага разпознал талисмана на племенника си. Младият мъж не се разделял с него, защото бил подарък от жена му. Разбрали ли са каква е причината за пожара? Установили, и това е единственото, което се знае, че пожара е започнал именно от кабинета, където е намерено тялото на младия доктор. Предполагат, че е причинен от газов фенер, който е намерен съвсем близо до тялото. Така и не успели да разберат поради каква причина доктор Кюсак е бил в болницата същата нощ. А този силует, който е видял вашия приятел там в къщата? Аз го питах същото. Така и не ми отговори. Може и да не е наясно. Може пък да е бил призрака на Джеймс. Не знам. Може. Никой не знае. Няма как да знае. А ти нещо карай история като история. Видя ми са нещо шашнато. Някак прекалено лично я усетих тази история. Май съм прекалено сантиментален аз. Като повечето от нас. Ставаме двама. Момчил се загледа към рафтовете. Вниманието му беше привлечено от стара книга. А това какво е, извинявай? Намери се нещо. Това е стара игра. Някой казва, че можело да се вика духове с нея. Не знам. Несериозна работа е според. Тя е за дичурлига. Тя няма специална история, така. Не, няма покрай нея нищо. Ще те разочаровам този път. По-скоро за развиване на логиката. Така го виждам аз. От духови нищо не разбирам, пък не знам и дали някой разбира изобщо. Момчил излезе от книжарницата като в транс и тръгна забързано към дома си.
А този силует, който е видял вашия приятел там в къщата? Аз го питах същото. Така и не ми отговори. Може и да не е наясно. Призовавам духът на Джеймс Кюсък. Призовавам духът на Джеймс Кюсък. Призовавам духът на Джеймс Кюсък. Дух, тук ли си? Ти ли си духът на Джеймс? Кой си ти? Solve the puzzle. Solve the puzzle. Подреди пъзела. Антикварен. Здрасти. Здрасти. Да не видя призрак. Не, но тук имаше един пъзъл. Призраците свършиха днеска само караконджули. Взимам го. Момче, взема се в ръце. Объркан и оплашен момчил излезе от апартамента. Имаше нужда от малко свеж въздух. Опитваше се да осмисли това, което видя току-що. Тръгна по стълбите, но беше като обсебен от пъзела. Хукна обратно и влезе вътре. На масата имаше подредена друга картина.
Ти влезе при антикваря, а там никой не попада случайно. Аз бях твоята причина. Само ти можеш да ми помогнеш. Но защо аз? Защото твоята енергия е чиста и е способна да освободи душата ми. Докато убиецът ми е на свобода, за мен няма да има покой. Как да ти помогна? Открий този, който отне живота ми. Кажи ми името му. Не мога. Не ми е позволено да говоря повече. Но ти го знаеш. Спомни си. Слънце. Луна. Безкрай. Момчил се стресна и започна да се оглежда за дъската. Вече знаеше къде се крие отговора. Бързо извади на масата и придвижи показалеца през изображението на слънцето. После през луната. Антикваря. Ако и вие сте разгадали името на убиеца на момичето, оставете вашите коментари, за да разкрием престъплението и да успокоим духа й. Има дни, в които търсим себе си. Много факти искаме да променим. Що ме трудно, често знам, че струва си. Заедно в едно. Има дни, в които търсим се в мъгла. Търсим другия, но няма и следа. И намираме се само в любовта. Заедно в едно.